Здравейте и добре дошли в едно ново видео, посветено на в България известно като Зехтин, в Италия Олио Екстра Верджине Ди Олива. Преди да започна видеото, искам да ви кажа, че аз съм потребител като вас. Каквото ми е интересно, за което искам да знам повече, го превръщам в видео и предавам информацията. Била тя за история, за изкуство, за хранителни продукти или за рецепти. Спомняте ли си, когато преди години в България зехтинът се продаваше в аптеките? Безценно е, защото съдържа полифеноли. Полифеноли какво означава? Антиоксиданти. Освен това съдържа витамин Е и други полезни за нашия организъм съставки. И то ни помага да лекуваме много болести. И преди да лекуваме болести, ни помага с превенцията от тези болести. При зехтинът е необходимо да го ползваме дълго време, за да усетим неговото действие. В това видео ще разгледаме какви са характеристиките, на които трябва да отговаря едно маслиново олио, за да бъде екстра вирджин, как да го пробваме, как да четем етикета, и в следващи видео ще разгледаме други въпроси, свързани с зехтина. Та първо да ви кажа, че маслиновото олио се различава в 4 категории. То най-това ценното, най-доброто е олио екстра вирджин. Втората категория е маслиново олио вирджин. Третата категория маслиново олио. И четвъртата олио ди санца. Санца какво означава? Това е един вторичен продукт от обработването на зехтина. И този вторичен продукт след това се смесва с олио екстра вирджин и става едно годно за употреба в кухнята олио, което не е вредно, но няма тази полезност на олио екстра вирджин. Та сега да видим характеристиките, на които трябва да отговаря едно маслиново олио, за да бъде категоризирано като екстра вирджин. Значи, първо се гледа неговата киселинност. За 100 милиграма неговата киселинност не трябва да надвишава 0,8% до 1%. 0,8 до 1. Това е олио екстра вирджин. Олио вирджин е до 2%. Маслиново олио или олио лампанте, както го наричат в Италия, това е олиото, което едно време се използвали за лантерните, за да използват за тези лампи, които са на олио. Няма проблем дали ще купим едното или другото. Проблема възниква тогава, когато за цената на олио екстра вирджин ние взимаме едно олио, което не е качествено. Това е проблема. Аз като потребител искам да знам какво купувам. Дали ще купя вирджин, дали ще купя това, което е най-вторичният продукт, смесен с олио. За мен всичко е окей, но искам да знам какво купувам и че парите, които плащам, отговарят на качеството, което нося вкъщи. Критерий за качеството на това олио екстра вирджин е, че то трябва да бъде произведено чрез механичен метод, не химически и не топлинен. Освен това, то трябва да бъде студено пресовано, температурата не трябва да надвишава 40 градуса. Разбира се, ние от етикета не може да разберем при какви градуси това олио е добито. Пише естрато афредо, това значи студено пресовано. Трамите процеси механичи, означава механично произведено, и това е окей. Киселинността не я пишат никъде. Аз съм проверила всички тези бутилки, които имам вкъщи. Разбира се, купувам ги, когато има оферта, има начин в Италия да се снабдиш, да си направиш, дори да си имаш резерва. Това, което мога да ви кажа от собствен опит, от толкова години в Италия, аз винаги си имам две различни качества вкъщи. И как се ориентирам? Чета етикета, на етикета е указано дали маслините са италиански 100%, дали са маслини от Европейската общност и не Европейската общност, значи всякакви държави. И примерно предпочитам олиото да бъде произведено от маслини 100% събрани в Италия. Искам италиански маслини. И на етикета обикновено се пише оливе провиниенти, значи маслини, идващи от
UE и non UE. UE – Unione Europea, или от държави, които са от неевропейската общност. Като това може да бъде Тунис, може да бъде Израел, други средиземноморски държави. Тяхните маслини не че са лоши, но в Италия има така един стандарт при производството на олиото, който се спазва, който другите държави имат различни регламентации и те не спазват тези методи на обработка. А защо италианското олио е по-добро от испанското и от гръцкото, ще ви кажа в едно следващо видео, защото това не искам да го правя прекалено дълго. Когато разгледаме всички тези бутилки в супермаркета, те са много, и видим този символ, това означава, че олиото е на италиански, сиглата е EGP, това означава, че е от защитена територия, защитена зона. Най-добрите продукти са с обозначението DOP, Denominazione Origine Protetta. Значи деноминация на от защитена зона, идващи, произлизащи от защитена зона. И сега, коя е разликата между деноминацията EGP, Indicazione Geografica Protetta, EGP, примерно това. Каква е разликата между EGP и DOP? Това е DOP, Denominazione di Origine Protetta. Значи и двете обозначават защитена територия. Когато е DOP, означава, че маслинките са расли в тази територия. Примерно това е от Бари. Значи, маслинките са расли в територията на Бари. В територията на Бари са събрани, в територията на Бари е олеарната, там са пресовани студено, там е бутилирано олиото и оттам тръгва дистрибуцията. Всичко се прави в тази територия. Разликата между EGP е, че това е олио Тоскано, примерно. Значи, тези маслини могат да идват от Бари, могат да дойдат от Лигурия, могат да дойдат от друго място, не от Тоскана, примерно, но са произведени, самото олио е произведено според характеристиките и според изискванията в тази зона в Тоскана, която произвежда зехтин. А при това цялата верига е в тази територия. Има още едно още по-ценно олио, което е обозначено с олио Франтойо. Това означава, че в една фирма, която произвежда, значи тя си има градина, в тази градина расте маслината. Обират маслината, там си е олеарната, там е бутилирането, оттам тръгва дистрибуцията. Всичко се прави на едно място, не територия, а място, на едно място. И това олио най-скъпото, най-ценното, най-качественото, защото е само от едно място. И какво означава трачабилита? Означава проследяване. Трачабилита, филиера ди куалита. Проследяване на веригата на качеството на производството на олио. Може да проследиш откъде идват маслините, къде, каква работна ръка, къде са събирани. Може да проследиш цялата верига. Сега да ви кажа как може да пробваме олиото върху филийка хляб, върху едно парченце хляб. Ще поръсите малко от зехтина и ще го опитате, без да слагате сол. Примерно пушачите половин час преди да опитат олиото няма да пушат. Разбира се, половин час след хранене ще го пробвате, не преди, не когато точно сте се нахранили. И сега да пробваме две различни, да ви кажа, тези дегустатори на олио, те се казват сомелие, сомелие дел олио долива, както има сомелие дел вино, дегустатори на виното, така имаме и дегустатори на зехтин, на олио. Цветът не е синоним на качество. Цветът не е синоним на качество. Разбира се, вие сега от камерата може да направите разлика само в цвета. И те как правят? Те използват една тъмносиня чашка във форма на лале, което така се стеснява. И те използват тази тъмносиня чашка, тъмносиньо стъкло, широчка отдолу и нагоре се стеснява във форма на лале. След като сипят олиото в чашката, веднага затварят с ръката.
за да може да не те така като етеричните масла и тези аромати в зехтина, те започват да летят във въздуха, след което усещат ароматите. Трябва да усетите аромат на маслина, на зелено, на листов от зелен домат, на зелена ябълка, на току-що косена трева. Това са ароматите, които трябва да усетите. Хайде да видим сега това другото. Това ми е най-скъпото олио. Сабина, една зона, известна така с производството на хубавото олио. Сега да ви кажа, аз като цвят не виждам разлика. Не. Може би леко така... Леко едното, това по-скъпото да е леко... Не. Аз като цвят да ви кажа, не виждам никаква разлика. Вие виждате ли разлика? Не. Значи, важна е течливостта. Самата течливост. Вижте как така се... Как е... Това е по-гъсе, по-тежко. Това е така по-течливо. Ето го. А пък олиото от слънчоглед, то е още по-тежко. Така не може да го разклатите. То е така бавно, като го разклатите. Ето, това е по... Сега в това виждам, намирам разлика. В цвета не намирам разлика. Това е по-течливо. Хайде да видим и това другото, което ми е по-ефтинко. То е от 1 литър. И аз винаги си имам две. Едно около 7 евро. И едно от 10, 11, 12, което си ползвам за сурово или за специални рецепти. Да, тези, които ги плащам по-малко, това съм го платила 8 и нещо. 750. Това е около 7 евро, но то е 1 литър. И това е около 12 евро, 750, да, но това е така ценно. То се знае, че е качествено, че е хубаво. И всъщност разликата в това по-скъпото, което е, намирам, че е по-течливо. Като аромат, това има по-наситен аромат, това, което е по-скъпото. А тези другите, така имат по-деликатен аромат, не толкова наситен. Но освен това, вкуса трябва да усетите да бъде леко... Леко да нагарча, леко пикантно. Така това олио, което леко нагарча и леко пикантно, е индикация, че има по-високо съдържание на полифеноли. На тези антиоксиданти. Да, значи това най-скъпото има най-така наситен аромат. Иначе като искате да го опитате на вкус, ще го сложите върху парченце хляб. Значи, не е вярно, че с зехтин не може да се пържи. Може да се пържи. Зехтина става вреден при топлинна обработка, когато започне да пуши, да излиза дим от него. Надвишава температурата на 210 градуса, но кой вкъщи търпи зехтина или олиото му да излиза дим? Никой. Тези дегустатори на зехтин, когато изсипят зехтина в чашката и покрият с ръката, слагат върху, а дуанта е така, за да може да се сгрее от телесната температура, самото олио да се позагрее леко и тогава усещат добре аромата и неговия вкус, когато го загреят лекичко. Много е важно как ще го консервираме. Той има много, много дълъг срок на годност, но е важно как ще го консервираме. Обикновено го виждаме бутилирано в тъмно стъкло, тъмна бутилка. Има и в метални кутийки, които са около 3 литра, 5 литра. Аз задължително в стъкло си го купувам винаги. Стъклото обикновено е тъмно и трябва да го съхраняваме на сухо и хладно място в кухнята, някъде в някое шкафче. И важно, много е важно как се консервира. Дори едно добро олио може да го развалим, ако не го консервираме добре. Освен това, в тези олеарни, те са много така строго контролирани, машините им трябва да бъдат чисти. Представете си един работник, който вече му е омръзнал, му е скучно, иска да свършва работния ден. Ако не почисти добре машината, компрометира качеството на олиото. Маслинките трябва да бъдат обрани от дравчето, зеленки. Значи най-добрия вариант, когато се обират маслините, е когато цялото дравче е в зелени маслинки и тук там има някоя, която е по-кафеняла. Когато маслините стават над кафяви, прекалено озрели, тогава вече те са стари маслини и тогава не може да извадим един отличен продукт, качествен,
екстра върджин. Маслини събирани по земята. Ето за това тук много хора не искат олио, което идва от държави, които не са от Европейската общност, защото зависи и от цената на работната ръка. Те остават маслините да презреят, да паднат на земята, събират ги от земята и тогава пресоват всичко заедно. Иди да го разбереш. А пък най-доброто олио е това, което маслинките са събрани ръчно зеленки от дървото. Освен това, бистро олио, жълтичко, така прозрачно, се продава, това е филтрирано, а продава се едно, което не е филтрирано. И на него си пише олио нон филтрато, то е само за сурова употреба. Аз такова олио никога не съм купувала, не съм пробвала и не мога да ви кажа как е, но то е така мътно, защото в него са останали частички от самите маслини. Това олио нон филтрато дори се продава такова ново олио, октомври-ноември, се намира само в тези два месеца, след което няма да го намерите. Аз обикновено всяка година си купувам, пише си на него олио ново и струва по-малко от това другото. И аз си купувам няколко бутилки, защото знам, че минали този период, след това няма да го намеря. Но аз го ползвам за всичко. И за пържене, и за готвене, и за всичко, като не знаех, че това олио ново е синоним на олио нон филтрато, но не съм го видяла да е мътно. Олио като другото си е. И сега, като се интересувах, за да направя видео за вас, разбрах това нещо и ще се поинтересувам. Още по-задълбочено ще се направя проучване, защото всяка година аз купувам това олио ново, мислейки, че това е олио ново като другото, но малко по-ефтино и не съм го забелязала, че е мътно и не знам, че е за сурова употреба. Затова ще се интересувам още по-добре и ще ви кажа и на вас. В Италия винаги в супермаркета намирате, като обиколите 2-3 супермаркета, намирате някоя оферта. И аз тези си ги купувам от моя супермаркет, като те наскоро ми даваха при всяка касова бележка, каквото и да си купя, ми даваха още една касова бележка, която това беше един бонус за плащам 15 евро, плащам 10 евро, но взимам продукти за 15. И аз всички тези бележки, които ми дадоха, пазарувам за 15, но плащам 10, аз ги обърнах в олио. И за това така си имам най-различни, винаги си имам най-различни, защото го сменям, зависи каква оферта има, но не че така намирам някаква на оферта и го купувам. И така много останах разочарована, ми стана мъчно, като видях в България олио, което тук се продава за 5-6 евро, там ви го продават за 20 лева. И така, заплатите в България са по-ниски от тези в Италия и да плащате нещо, поне да платите един отличен продукт, да разбирам, но вие плащате едно масово олио, което е комерциално, което е от маслини, които са от Европейската общност и не от Европейската общност, и вие го плащате 20 евро. Сега, без да правя реклама, знам, че Вера Италия в България внася зехтин от Пулия. Олиото от Пулия е много-много, така, много се цени в Италия. Знае се, че в Пулия има, там има вековни дръвчета и тази фирма, Вера Италия, те продават онлайн. По-добре поинтересувайте се, вижте, вземете си, отколкото в супермаркета да плащате едно олио, което в Италия 5 евро и ви да го доплащате там 20 лева, нали? Не ги познавам хората от Вера Италия, но забелязах това нещо, защо да не ви кажа. Без да ги познавам и без да имам никакъв интерес. Надявам се да ви е било полезно моето първо видео. В следващото ще ви разкажа още за маслинките. Те са много интелигентни растения. Ще ви разкажа за самия процес на производство на зехтина. От обирането на маслинката до самото производство, до крайния продукт. И ще ви кажа защо италианския зехтин е по-качествен, с по-висока цена от испанския или от гръцкия, примерно. Оставете ми коментар за кой друг продукт искате да знаете, защото аз сега съм решила да ви направя видео за пармиджано реджано, грана падано, прошутто крудо и някои други продукти. Оставете коментар, че за кой друг продукт искате да знаете повече. Оставям ви и до следващото видео. Целувки на всички!